колкото твой целият гардероб е Мишко умрял. Едното мяки. Да не показвам другите, шматко. Чак, щом почна да чопля семки, смятай то салито направо. Хора, аз не обичам да парадирам с дрехи такива глупости. То с макара, то с циганен умря. Ко макара сега да пукам? Ама али ти, аз казвам, али ти. Я да се усети, май мамо дева, а? Али? Абе, едното мяки струва колкото целият твой гардероб е Мишко умрял. Бачи, това бачи. Ма ти къде си тръгнал смес? Али? То са толкова прози, али? Али, значи едното мяки това колкото целият твой живот е насран. Абе, Али? Защо имам чувството, че си по-прости от най-простия тиктока? Мараба. Мара. Слушай, Али, ако ти удара един шамар, ще ти литне шапката, не може да я намериш. Не знам дали са някакви шапки, мапки, пащам те за кожата брада и те изпълням на чингела. Хубаво да знаеш, бахлив циганин. Ай, само толкова ли можеш? Казвам ти, дом, фащам те за ухото и край, курбан ставаш. Ема, али ти сам Значи, толкова. Али, само следващата Покажи дума, къде казвам ти, живееш. Показвай ти къде живее. Аз не се криеш, матко. Камера се отваря таванската. Абе, мангал. Слушай, циганин умрял. решението е само едно. Едното яки е струва, колкото твой живот е циганин умрял. Едното ми яки. Али, не искам да го правя, а ти ме предизвикваш. Ще отрепа едно прасе, слагам главата отпред на капака на колата и идвам при тебе, майка ти е бам, думо смръсна.